Здравейте! Приветстваме ви в нашата козметична работилница, където красотата и уютът се срещат. Очакваме ви с внимание към всеки детайл, за да се почувствате специално. Присъединете се към нас и открийте тайните на успешната кариера в козметиката, които ще ви поставят началото в индустрията. Това не е просто обучение, това е стъпка към успеха и увереността. Няма значение дали сте начинаещи или вече имате опит. Тук ще откриете новите перспективи, които ще ви помогнат да се развивате и да постигнете целите си. Предстоят няколко дати, изберете своята. 18 април, петък от 10 часа, 20 май, вторник от 10 часа и 18 юни, сряда от 10 часа. Какво те очаква в работилницата? Ще видиш как реално се работи в нашия учебен център. Ще разбереш кои обучения са за теб и как да стартираш професионално. Ще гледаш на живо демонстрации на съвременни козметични техники. Ще можеш да зададеш всичките си въпроси на нашите експерти. Ще има бонуси и изненади само за участниците на място. Подходящо за бъдещи курсисти, начинаещи или любители на грижата за кожата. Каним и завършили курсисти. Център за професионално обучение ПП. Вече 18 години създаваме успешни професионалисти. Над 70% от завършилите намират реализация в козметичния бранш. Местата са ограничени. Запази своето на 0878 746463 или директно чрез Facebook. Това не е просто събитие, това е твоята стъпка към новото начало.